Здравейте на всички! В днешното видео ще мина през няколко алткоина, които въпреки сътресенията на пазарите и големите спадове, все пак удържаха до някакви нива и изглеждат като да има възможност при евентуален bull run да си достигнат старите върхове или да направят нови. Много други алткоини се сринаха с над 60-70%. Някои изглеждат като че ли няма да възстановят никога, други така стоят по-силно. Ще мина през такива, които според мен въпреки ситуацията на пазара паднаха до нива, от които евентуално ще могат да се възстановят. Започвам от Cardano. Той е един от тях. Първо ще разгледам седмичните графики. Какво горе-долу се вижда на тях. Много са сходни нещата като цяло, така че набързо ще ги минеме. При повечето сетъпа е един и същи. Добре, започвам от Cardano. Първо, условието, което гледаме, все пак цената да е направила, да не е паднала много дълбоко под 200 периодната седмична, да е около нея или малко под нея и евентуално нивата по Фибоначи от предходното възходящо движение да са горе-долу до 61,8 или максимум малко под него. Така че нека видим първо на карданото. Виждаме, че тук до 78,6 имаме спадане. Това е на линейна графика. Ако пуснем логаритмичната, виждаме, че до 61,8 е бил спада. И което съвпада с 200 седмичната плъзгаща средна. Така, т.е. според нивата на Фибоначи имаме така корекция, която може от тук нататък при възходящ тренд да видим нови върхове. Другото, което е при спиране на цената около 200 седмичната, виждаме, че Stochastic RSI е долу свръхпродаден и двете му линии са се пресекли в този обръщащ седмичен бар с по-висок обем, което само по себе си тази комбинация е доста силен сигнал за нагоре, а и виждаме, че има и потвърждение с пробив над най-високата част на бара. Нека набързо видим и дневната графика. На дневна графика също се забелязва при карданото едно изтощение на нисходящо движение с дивергенция на RSI-а. И виждаме, че STC-то тук е дало също сигнал за вход, който е активиран. Така че всичките тези неща говорят, че карданото има голям шанс да възстанови тези върхове от 1 и 2, та дори при евентуален булран да направи нови, като таргети можем да кажем, че тези върхове от предишния bull market до към $3 са така вероятни. Това е за карданото. Минаваме към догето. То също е на 200 седмичната. Като корекция спрямо предишното движение виждаме, че е между 61,8 и 7,86 на логаритмична и малко под 7,86 на линейна графика. Също стохастика е долу, обърнали са се линиите, изглежда доста булиш конфигурация. Тук пак имаме обръщащ бар с малко повишен обем и на дневна графика също имаме това изтощение на цената. И евентуално някакъв ход тук на тези нива. Така, Fetch. Той е паднал малко под 200 периодната.
Но все пак 50 и 200, 50 над 200. Имаме също тук от стохастика това нещо, това обръщане. Виждаме, че тенденцията е все още за нагоре. Имаме зелено цветяне, не е станало червено. Имаме повишаване на обема и отново обръщащ бар на седмична. На дневна също имаме леко изтощение на RSI и тук няколко входа от STC индикатора на това и това ниво. Така. Хедера или H-bar, както му казвам аз. Същата работа. На седмична графика, пак до 200. Като Fibonacci пак е горе-долу. Ето тук на линейна сме до 786. На логаритмична до 50% по Fibonacci. Абсолютно същия сетъп с обръщащ бар, който е потвърден. Имаме пробив вече и на дневна. Тук RSI няма дивергенции, но пак имаме вече някакъв ход, който е потвърден и от дневната графика. Така, като таргети на всичките аутове може да се гони поне 1.618 от предходното движение и да гледаме дали това нещо съвпада с някакви нива на хоризонтална подкрепа. Ето виждаме, че тук евентуално могат да си гонят върховете тези алткоини от предния bull market. Феча евентуално може да гони тия върхове тук, Догето да гони тия върхове и евентуално по-високи. То вече тръгне ли силен bull market, цената може да стигне много нависоко. Карданото да гони тук тия нива. Така, нека видим Injective. Той също е паднал под 200 седмичната, но все още тук сме на нива, които има вариант да обърне на хоризонтална подкрепа. Стохастика е долу на седмична, два пъти се пресича, при повечето е така. Имаме едно пресичане, после второ, което още повече затвърждава сценария за нагоре. На дневна също имаме тук входче, което даже два входа, които вече са задействани. В интерес на истината всички тия алткоини са на много добри нива и ако тези сетъпи се изпълнат, съотношението риск към reward да се влиза тук на тези нива е доста добро. Разбира се, всеки трябва да си направи сам сметката и аз не съветвам никой да влиза на сляпо. Просто това е моето виждане. Линка, Chainlink, също е около 200, пак с повишен обем обръщащ бар, пак долу е стохастика. Това ниво тук държи на подкрепа около $10. Пак има шанс да достигне тези и евентуално тук тези нива. Соланата не я коментирах няколко пъти, тя много хубаво обърна тук пак от 200 седмичната, пак стохастика долу е силен, т.е. е свръхпродаден с пресичане, увеличен обем тук при този бар, така вече даже той избяга цената. И на дневна имахме така доста по-изразена дивергенция тук на тия дъна. И тук също входчета от STC-то. Суи същата работа. Доста силен седмичен бар тук се очертава. Общо всичките са еднакъв сетъп, с някакви леки нюанси. И корекциите са такива, че цената може да възстанови. Ето виждаме, че Суи тук съвпада, освен че е в случая на 50 седмична, съвпада и тук с това ниво на подкрепа от тези предишни върхове. И на дневна
също имаме изтощение на RSI, без някаква, кой знае каква дивергенция. И проби вече тук имаме ново върхче. По-висок върх от този. Т.е. имаме някакво пречупване на дневна на тренда. При Соланата също. При някой още не се е случило това. Примерно при Линк го няма. Ето все още може да се каже, че дневният тренд е за надолу, но пробив на ето този върх ще го пречупи. Инжектива също не е обърнал. Така. Супер спрямо Тетер. Това откоин не ми е много познат, но той съм го избрал, защото тук е нещо като на двойно дъно, където тук цената много сериозно е намерила подкрепа и сега от същото място имаме така сериозно обръщане с стохастика, който обръща на седмична и тук все още сме зелени, затова съм го избрал него. Тук 200 седмичната я няма още, просто историята на графиката е по-малко. И на дневна имаме това изтощение, също като при останалите. Така, трона, той дори до 50 седмичната не падна, а на дневна е на 200 пералната и тук доста дълго време намира някаква подкрепа около нея. И сега той тук направи много силно движение, с много рязко обръщане, но тръгнем ли нагоре, тук може да си гони спокойно тия върхове. Виждаме, че тук пак имаме обръщане за нагоре. Има на къде да ходи цената. Ripple, той също е на 50 седмични на 200 дневна. Ripple и Tron са по-силни от останалите, защото са реално не са падали под 50 седмична. Ripple като корекция виждаме, че до 61,8 на линейна и на логаритмична до 38,2, което са доста добри нива, като стохастика на седмична е свръх продаден. Обърнал е. Имаме обръщащ бар, имаме повишен обем и така на дневна имаме обръщане така изразено от 200 пероната. И тук сме на път да пробиеме това върхче и направим по-нов върх, т.е. да пречупиме дневния тренд. Каспата е интересна, тя е тук мога да отворя една по-дълга графика на Каспа. Така. Да видим какво се вижда. Тук сме зелена тенденция. Имаме обръщане от стохастика под 20. Което горе-долу е тук се е случило на този бар. Първоначално не сме успели да го пробием. Имаме падане, по-ниско дъно. Имаме дивергиране спрямо стохастика. И вече при ето този обръщащ бар, доста силен, поглъщащ, при пробива му, така имаме силно движение нагоре и виждаме, че тук един от малкото алтове, които на седмична STC-то преминава, пробива ниво 25 отдолу нагоре. При другите, тепърва това ще се случи евентуално. Ето виждаме, че тук сме още в червени, но при продължаване на движението всичките ще го направят това нещо в даден момент, което вече ще затвърди. Реално имаме ли седмица затваряща с сигнал от STC-то и проби вече, според мен вероятността за нови върхове става още по-голяма. Така че Каспата изглежда така силна, тя доста падна, но и доста бързо обърна. Тук е направила 100% от дъното, буквално. За няма и 3 седмици. 85% възстановяване, доста силно. Сега тук се намира на някакви нива на доста силни нива на съпротива. Да видим как ще реагира. Най-вероятно всичките аутове, дори да имаме възходящо, тук ще имат някаква реакция
в даден момент. Въпросът е да не видиме ново дъно, да видиме по-високо дъно, намиране на подкрепа и след това продължаване нагоре. Pendle е последния аут. Той също подобно на кое беше? На Супера. Имаме като двойно дъно, т.е. е от това ниво 1.9.2 имаме Reject. Като тук също виждаме, че STC-то е цъкнало, цъка в момента минава ниво 25 и просто конфигурацията от барове, като видим тази опашка тук, тая опашка, тук това обръщане, този зелен плътен бар и просто този пробив, така доста силен сигнал и навежда на мисълта, че може да гоним поне тези върхове при Pendle. И това нещо в комбинация на дневна, всъщност тук няма дивергенция на RSI, но е имало ранен сигнал от STC-то за евентуален вход, който се е случил ето тук, на това ниво. Като това, когато е станало, т.е. тук при тази вертикална линия, виждаме, че тогава сме били точно в седмицата, в която имаме това барче. Било още твърде рано, за да на седмична, тогава все още не сме имали някакви сигнали, но вече при затваряне на този седмичен бар, което е доста по-високо и пробива му, нещата изглеждат доста булиш. Като и тук, както при останалите, може да видим някаква реакция надолу и тогава продължаване на възходящото движение. Така, това са тези аутове, които горе-долу ми се виждат силни. Са много и други най-вероятно ще си достигнат върховете, които са паднали по-дълбоко. Да кажем, нека видим Етерума. Той е под 5200, доста под 200 вече. Тук направи някаква реакция от ето тези нива. Като виждаме, че тази седмица, този пин-бар красив обръщащ с доста висок обем и вече виждаме пробив на горната му част. Това е много силен сигнал и най-вероятно това ще е дъното за Етерума, поне някакво средносрочно. Тук има голяма вероятност да видим движение нагоре. Вече от тези нива е интересно дали ще има Reject и вертикално падане надолу или по-скоро някакво мотане и после нови върхове. Но това като му дойде времето ще се коментира пак. Въпросът е, че да, тук изглежда като да обръща. Виждаме, че и стохастика на седмична няколко пъти се пресича отдолу нагоре, отгоре надолу в свръхпроданите нива и сега вече тук е пресечен наобратно. И тук също, ако видим ето този сигнал в даден момент, където цената ще е силно доста нагоре избягала, ще е допълнително потвърждение, защото все пак на седмична тези сигнали, като се случат, особено от свръхкупени или свръхпродадени нива, така дълго време след това цената се движи в съответната посока. Виждаме, че и на месечна се заформя голяма опашка. И така, на дневна тук все още сме си в някаква корекцийка. И на 4 часова при Етерума, за разлика при биткоин, където тренда е пречупен вече за нагоре на 4 часа, тук при Етерума виждаме, че сме на 200 пероната на 4 часа, която все още се явява като съпротива за цената. И тук трябва да видим дали ще има реакции после пробив нагоре или по-скоро ще реджекне и ще направи ново дъно. Доста е слаб. За сравнение, Соланата, ако я погледнем, тя
вече може да се каже, че е обърнала 4-часовия тренд нагоре. И тук всичките останали, ако ги разгледаме, ето пендала го е обърнала 4-часовия, Каспата е обърнала, Рипала е на път почти да го обърне, Трона е обърнато. Просто всичките други, тези, които ги разгледах, вече 4-часовия тренд може да се каже, че при някой е на границата, при другия е обърнал. Фетч е обърнал и той сериозно. Догето също тук сме на границата, доста сме над 200 на 4. И така, това е като цяло. Ако има нещо друго, ще записвам други видеа. Хубав ден!